кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Приключиха дейностите по изграждането на нова стена и вход за пешеходен достъп от северната страна на гробищен парк в Петрич. Инвестицията се случи изцяло със собствени средства на Общинското дружество Обредна дейност, което от тази година има вече и свое лого. Пламък с цвете, символ, обединяващ дейността на фирмата. Успяхме да изградим 11-метрова стена, която беше последния участък от облагородяването на северния край на гробищния парк Петрич и да обособиме един портал, който стилово наподобява портала, не наподобява, наистина е копия на портала от южната страна към Рокфелер, подхода към гробищния парк и разбира се, използвам възможността да запозная вашите зрители и наши съграждани и хора, които посещават гробищен парк Петрич с това, че опциите в тези портали да има пешеходен портал, в самия голям портал, вграден пешеходен портал е предвидено, за да могат всички пешеходци, които северния и южния подстъп са по-удобни за пешеходен достъп, да преминават, но ги моля да отварят и затварят тази врата, защото ние сме предвидили опция да бъде удобно за пешеходците, но в същото време да можем да съхраним имуществото на хората, които са изградили надгробни знаци на своите близки. Тъй като основният портал, през който се осъществява достъпа пешеходен и при евентуална нужда с моторни превозни средства, е основният портал, който се намира от източната, т.е. от западната страна на гробищния парк и се намира непосредствено до нашата основна сграда в парка. Това кореспондира изцяло с местоположението на източноправославния ни храм, който е изграден като дар за петричани и като дар за всички, които идват да се поклонят в памет на близките си. И истината за подхода към гробищния парк е наистина чисто религиозна. Влиза се от запад и се върви на изток. Така че моля всички хора, изключваме удобството, бързането, ежедневието ни и всички натоварени моменти, които имаме. Влизайки в гробищния парк, нека не забравяме, че това е истински свято място, в което влизаме не само за да споменем близките си, а да се обърнем към изключителната истина, че всички сме смъртни и че почитта се изразява с мълчание и свеждане на глава, а не с препускане с моторни превозни средства в гробищния парк, който е място за цвете и пламък. Какво още ви предстои точно в северната част, за да бъде напълно завършено това, което подехте? За този северен портал ще бъдат необходими някои декоративни неща, които трябва да поставим: информационна табела, знака, разбира се, вече новото лого на Обредна дейност, което изработихме за тази година, и информационната табела за гражданите от кога до кога ще бъде. Всъщност достъпа ни пешеходен е денонощен. Тези хора трябва да знаят, че се стараем максимално да улесним всички. Това, което трябва да направим, е да защитим стената с една декоративна козирка от материал, който да не позволява разрушаването на северната стена, която изградихме с бетонни тухли, и информационна табела за преминаващите и за всъщност юридическото лице, което стопанисва гробищния парк. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.